Приближаваше нова година и както винаги Поли организира цялото тържество. Сиг вече се беше преляла в Булинс и заварихме Поли в приятелски разговор с един от новите покровители – Васко Зара. Той се мутаеше от край време по казината и се славеше като един от най-кадърните доносници на бившите комунисти. За благодарност, по-късно те щяха да му дадат почти целия хазарт на България. А той щеше да се прекръсти на Васко Череп. Бяхме насядали на околните маси и от скука почнахме да хвърляме пиратки. Зара обаче се побъркваше от страх и се завираше под масата. Трябваше му точно още една пиратка, за да напусне ресторанта. След като прескочи 12-тия час, Поли изненадващо стана и тръгна по редицата на своите хора с пликове в ръка. Никой никога не бе очаквал подаръци от него, затова зяпнахме като шарани. Повечето от момчетата бяха минали през всички перипети през годините, но с пари разполагаха само неколцина. Другите буквално умираха от глад. Той пръстен ставате всичките част от мен. Аз го получих, когато сключих сделка с дявола. Пръстенът наистина беше красив. Златен, с имитация на змийска кожа и брилянт вместо змийско око. И като един от 11-те му носители, скоро бях привикан за раздаване на новите задачи. Поли беше решил да създава няколко резервни екипа за убийство. И така бях определен като един от изпълнителите на новите поръчки. Първи в списъка попаднаха Славчо Христов, Бай Миле и Брендо. Това бяха все хора, свързани с бизнесите на Маджо. Това ме накара да онемея. Не ме вълнуваше ни Славчо, ни цялата им мръсна игра. Естествено, нямах намерение да убивам никого. И единственото, което ме тързаеше в случая, беше дали Маджо знае, че вече има поръчки върху неговите верни кучета. Трябваше да се обади на Сашо Стоканьов, мой стар приятел и работник, когато на времето всички наричахме Крейзи.